Апартамент в града или къща в града оставям на вас да изберете в края на това видео. Днес дойдох на моста на влюбените, защото се влюбих в една невероятна къща, точно в подножието на хълма на Царевец. Ела. Чара на Велико Търново, разбира се, е нагоре по стълбите. Здравейте! Днес ви представям една интересна къща в подножието на хълма Царевец. Парцелът е с площ от 267 квадратни метра, като на него има застроена къща от 30 квадратни метра, която е на 2 етажа, 30 квадратни метра на всеки етаж. И тук има възможност за обособяване на кът за отдих, може би басейн. Тук също така е подходящо за беседка, за спокойните вечери, с доста приятна панорамна гледка. Нека ви покажа и първият етаж. Първоначално имаме антре. Имаме също така баня с тоалетна. На първия етаж имаме кухненски бокс. Тук е едната стая, която е с южно изложение, има поставен климатик. Нека ви покажа и втората спалня, която също е с южно изложение. А сега да ви покажа и вторият етаж. Външно стълбище ни отвежда и към втория етаж. Заповядайте. Втория етаж имаме две просторни стаи, които са доста светли. Както едно време са застроени с по два прозореца за допълнителна светлина. Вижте и каква красива панорамна гледка се открива. Тук е и втората стая, която също е доста просторна. Целият етаж е с ламиниран паркет. Ключовете мога да ви ги дам още днес.